Актуалната политическа обстановка в страната и участието на патриотите във властта. Тези теми обсъди със свои избиратели и съмишленици в Бургас лидерът на партия Атака Волен Сидеров. Направихме коалиция Обединени патриоти с кауза и ако сега я разбием, ще разбием доверието на хората. Пред медиите Сидоров коментира и последните решения на Народното събрание, според което шефовете на парламентарните групи задължават премиера Борисов да не подписват двустранни споразумения с други държави за прием на мигранти. В началото на своето изказване пред журналистите в Бургас, лидерът на Атака изрази мнение и за закона за шума на Валери Симеонов. Смятам, че по време на сезон не се правят поправки в закон, който касае туризма. Това е пазбучно, наистина смятам. Освен това имаше обструкция от асоциации, от дружества, от сдружения на ресторантьори, туристически, които казват, че нещо не имат. Така, сега не съм точно в материята, но че не го одобряват. Аз затова искам и да питам на живо хората, които са тук реално в бизнеса, защото за мен и където се казва и двама души от малкия среден бизнес да бъдат засегнати, това е не добре. Те ще кажат, добре, патриотите дойдоха, за да закриват бизнес, който се изхранваме, и то само през сезона. За мен такива, как да кажа сега, не искам пак да създавам интриги, защото всичко се тълкува, като че ли аз заставам срещу виждането на вице-премиера. Казал съм няколко пъти, че направихме това сдружение патриотичното и сме влезли в политиката и в коалиционното управление за каузи, за неща, които засягат обществения интерес, нарастване на доходите, стандарта на живот. Неща, които засягат много така по-сериозно и по-масово българите. Ще настоявам руските туристи да получават визи у нас. Започвам проверка по Черноморието дали хората и бизнесът одобряват промените в туризма. Туризмът в България е сред основните пера, които попълват държавния бюджет и ще лобирам за неговото развитие. Руските туристи трябва да получават визи тук, в България, а не да хабят нерви, пари и усилия да пътуват до българското консулство, за да получат визи. От руските туристи България само печели. Министерството на икономиката, чийто министър е от квотата на партия Атака, започна инициатива за разкриване на информационни центрове, които да съдействат на малкия и среден бизнес да получи по-лесно европейско финансиране. Да стане така, че руските туристи да получават визи тук, на идване, както това става в една Турция. Не да хабят нерви, пари, усилия, да пътуват хиляди километри, за да отидат до консулство, където може би ги така поразмотават и да се възпрепятстват по всякакъв начин. Бихме могли да увеличим много чувствително числото на руски туристи по този начин. Идва тук, получава си визата, плаща таксата колкото е и си влиза на курорт, на почивка или пък ако е собственик на имот. Да улесним по всякакъв начин притока на тези, от които всъщност аз знам, че българският туризъм, българският туристически бизнес печели, мисля, че най-много. Трябва да се намерят още фирми, които да работят в Бургас. Всички институции трябва да бъдат активни за индустриалната зона в града. България може не само да изнася суровини, а и да има производство, както при социализма. Тогава са били развити редица отрасли, като машиностроене, металургия и други. Бургаска област може да цъфти и процъфтява. Този регион трябва да живне още икономически, смята Сидоров. По отношение на коалиция Обединени патриоти, искам да заявя, че направихме коалицията и влязохме в управлението за по-доброто на българите. За първи път изместихме ДПС. Ако се разбием сега, това ще свали доверието на хората към нас. Пледирам всеки един от нас да сниши своето его. Заключи не на последно място председателят на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров.